Представям ви Любо Сергеев. Както разбрахте, казвам се Любомир Сергеев. Последно време си казвам Любо Сергеев, защото англоговорящите им е много трудно да ми произнесат всичките Y, Y и така нататък върху по името ми. Така че ако някой иска да се обърне към мене в този момент, нека се обръща с Любо към мене. Благодаря ви. Това, за което ще ви говоря, днеска е много сходно с това на Иван. Естествено, от моята гледна точка. Моя израз за смеене и въобще за изказване на емоция в света, изобщо за където и да било, не само в света и на други места, е фотографията. Малко по-визуално нещо. Но както знаете, хората казват, добрата фотография може да каже 1000 думи. И това си е така. Много добрата фотография може да каже 1001 думи. Аз се старая да казвам тази допълнителна една дума, колкото ми е възможно. Показвам и малко картинки, част от моите неща, ако евентуално някой не знае какво правя, може да с името ми да ме гугълне и да разбере къде и какво правя. Но в случая не е това, което искам да ви покажа. Не искам да разказвам толкова за мене, отколкото за моята мисия и за това, което през годините винаги съм правил и което успях да формулирам като случка, като събитие, ежедневно в живота ми и сигурен съм, че и във вашия живот. И това е всъщност фотографската медитация. Тази медитация не е в абсолютно истинския вариант на медитацията, която може би вие знаете, практикувате, чували сте или хабер се нямате за нея. Това е малко по-друга медитация. Това е медитацията, която ние всеки ден трябва да правим с идеята да търсим нови красиви неща. Сигурен съм, че всеки един от вас тук има камера в себе си. Ако един човек ми вдигне ръка и покаже, не говоря за телефона, в смисъл, нали, всички имаме телефони с камера. Ако един човек ми вдигне ръка и ми каже, че няма камера в себе си, в телефона, сега ще му подаря моята. Веднага. Получаваш. Фотографската медитация е нещо много интересно. Тя е нещо, което ние ежедневно правим. За жалост, в бързината, с този палец или с този палец, зависи кой с каква ръка работи, има хора, които го правят с пръстите на краката, фликваме милиони снимки, милиони изображения. Не забравяйте, че едно видео също е част от също изображение, макар че много изображения е навързани един след друг. С лека ръка ние премахваме всички тези неща. Моята молба, моето желание е всеки един от вас, правейки тези неща, виждайки тези милиони изображения, които минават през нас всеки ден, е да обръща внимание повече и повече на тези неща. Не знам колко от вас имат взимане-даване, по-сериозно взимане-даване с фотографията. Искрено се надявам да има повече. Да са повече тези хора. Фотографите гледат през визиора. Не гледат от дисплея на телефона си. Точно това е нещото, което те откроява от масата медитиращи по фотографски начин хора. Сетете се за онези хора, които се замятаха с чергилото, за да направят фотографията на тези големите 8 на 20 инчеви плаки и така нататък. Той се закрива от целия свят, медитира в този момент, по този тип, по този начин медитация и прави тази магия, която прави. Не залудо на времето са казвали, че му открадвам духа на този, който го снимам, защото той не знае какво точно прави, в един момент се появява на тая картинка. Не е нужно да сте големи артисти, за да я правите тая медитация. Медитирането и въобще визията, креативността е нещо, което се гради с течение на годините. Аз съм този фотограф, който съм, защото съм си го градил това нещо с годините. Защото съм си говорил милиони пъти с Митко Трайчев, който е тук, с него. Това са хора, които са изградили в мене тая креативност. Един друг човек, който е имал много сериозен импакт върху мене, е човека, който е автор на това нещо. Аз съм като фотограф класик. Класик в смисъл такъв, че устоите ми са класически. За мен красивото е красиво за 99,9 хора на тази планета. Има 0,01%, които красивото е друго. След малко ще стигнем до него. Когато Микеланджело е започнал да прави
нали, тая картинката, тази статуя преди 500 години, 400 години, той е бил на 26 години. И в продължение на 3 години, т.е. влизал в студиото си, седял и е гледал един камък, 15 метров камък, мрамор, всеки ден. И хората са го питали, какво правиш? Сидиш там, подпираш си брадичката, чеши си... И седиш и гледаш така. Аз работя, казва той. Аз работя. Всъщност това е неговата медитация. Това е неговата медитация. По време на този тип създаване, ние ходим по улицата, минаваш си и гледаш едно зелено листо. Вадиш телефона, снимаш го, виждаш, жълта гъсеничка на него. Влизаш още по-надолу, снимаш го. Това е твоята медитация. Забравяй за тази снимка. След 5 години попадаш на снимката, която си заснил с телефона си, фотоапарат или с каквото имаш. Харесваш я. Отиваш, принтваш я в студиото, закачаш си я на стената. След още 10 години тази снимка седи там и тя става част от пейзажа. Ти забравяш за нея. След още 10 години се ражда дете, което израства всеки ден под тази снимка. Благодарение на тази гъсеничка, то разбира по-рано какво е това метаморфоза. Учителката му в детската градина на 3 годишна възраст разбира, че той има интереси към биологията. Къде е биология, къде е гъсенич, къде е он е асфалт, къде ти се спънал, си го снима с телефона си. Бутват го, пушват го това хлапе да се занимава с биология. След 10 години, още 20-30 години и така нататък. Се случва така, че той открива лек на еди си коя болест и така нататък. Говоря ви за тази медитация, която всеки един от нас трябва да извършва ежедневно, защото тя има импакт върху целия останал свят. Аз съм такъв, какъвто съм благодарение на Микеланджело и Митко Трайчев, както ви казах. Въпреки това, аз съм, бъдейки много любознателен човек, занимавайки се с изкуство, това е, изкуството е имало много сериозен импакт върху мене. Дали за мен ще е интересен Микеланджело горе, Полък долу, и така нататък, всичките тези, вие ги знаете. Всеки си харесва нещо. На базата на това, което през годините на мен ми се натрупва, защото усета и тази креативност, която ние имаме, тя се натрупва с годините. Абсолютно задължително е ние да бъдем креативни. Защото, както знаете, средната възраст тук на вас е 25-30 години, да кажем. Не знам, нямам представа, по-малка е, между 25 години. Вие сега учите, вие сега вече завършили сте, имате някакви знания. На базата на тия знания след 10 години, когато ще бъдете най-активни, 35-40, вие ще трябва да се справите с живота. Само че с темпа на развитие в наши дни, след 10 години вие няма да знаете нищо. Затова най-важното нещо, което трябва да развива всеки един от вас, това е креативността. Тази креативност може да бъде креативността на Вълка на Уолл Стрит, креативността на Микеланджело. Извинявайте, Хитлер и той е бил креативен. Ако не е бил креативен, ще да си седи вкъщи и да прави нещо друго. Нали знаете, че всички злини на този свят излизат от факта, че хората не могат да останат един час сами със себе си в една стая. Ако можеха, всичко ще е идеално, но те не могат. Всякакви неща има. Аз харесвам, примерно, повече Климт, отколкото Анди Уорхол. И затова моят свят на медитиране, нещата, които виждам, са повече... Те да знам, какви са повече свързани с целувка, целувката на Клим. Ходим по улиците, търсейки гъсеница или стенце, и решаваме кое е красиво, за да можем да създадем... Това ми изгасна и не мога да разнам кога трябва да свърша. Не знам кое е красиво, нали? Кое казва кое е красиво в цялата работа. Двойката отляво ли, двойката отдясно ли? На базата на това, който съм аз, че тук виждам повече бели хора, преобладаващо, в предната част, че по-светло отзад, че не виждам. Примерно, заради това на мен, моята креативност, моето създаване, моето справяне със света, това, което пропагандирам на света, е на базата на това, което виждам. Защото аз така съм отгледан. Твоята майка не знам сега, Ванка, може. Нали? Кой казва какво е красиво? Това ли е красиво? Това ли е красиво? Кое е красиво? Как разбираш кое е красиво? Това отгоре, това отдолу. Ако гледаш повече Полък,
може да ти хареса повече долу. Това Дениро от такси драйвер, което пак е велика работа, пак е красиво нещо. Горното няма да го казвам, трябва да го знаете. Ако не ще ви къш. Кой казва какво е това, което е красиво, това, което ние виждаме, това, в което вярваме. Ако ти дойдеш при мене с любимия си политик, аз ще ти кажа, о, здрасти, Пешо. Политика няма го видя, защото аз не вярвам в политици. Но ако дойдеш с въображаемия си приятел от детските си години, аз ще кажа, о, какво правиш, как са ти синьо лилавите очи на синьо-зелени лимонен от жълти точици, примерно. Защото аз го познавам, аз вярвам в него. И това, което аз показвам на света, аз лично, и сигурен съм всеки един от вас, е това, в което вярва. Всички вие показвате това, в което вярвате. Това нещо се гради, както ви казах. Аз се събуждам всяка сутрин, излизам и поглеждам това поле отзаде. И се подпирам на лисицата си. Аз вярвам в това нещо. И това е красотата и вярата ми, която и щастието ми, и смеха ми, и това, което прекарвам навънка и разпростирам в хората. Фотографията може да бъде абсолютно навсякъде. Всеки един момент. Аз мога в този момент, притежавам силата, в този момент да те взема със себе си завинаги. Тази велика сила имам. Аз мога тебе да те взема със себе си, там както си застанал, в този миг, защото ти след 3 секунди вече ще бъдеш друг, мога да те взема със себе си до края на дните ми. Е, това е силата, която притежава фотографията. Човек трябва да влезе дълбоко в себе си, на базата на вярата си, на базата на всичките си тези неща, които вижда, които чува, които слуша, чете и така нататък, защото това са нещата, които ни изграждат като личности. И с това нещо ние да пресъздадем дадена фотография. Когато казвам фотография, не забравяйте, че фотографията не е нужно да бъде с тежките камери, които Жорко си ги закача за кръста там, защото просто явно му тежи много, наистина. Може да бъде с телефона, с най-древното нещо. Като малък много си мечтаях да имам фотоапарат вграден в окото и само да мигам и да правя снимки на поразия. Те го направиха това нещо, хора. Наистина. Вкараха някакъв окуляр в някаква леща и с Bluetooth се свързва, не знам къде си, и го правиш, и мигаш това нещо. И мога да правиш снимки. Много повече, отколкото съм правил аз преди 20 години. Показвам ви снимки отзад. Това са снимки, които едни от най-големите фотографии, естествено, в наши дни. Но това са фотографии, които са били видени, създадени, уловен миг и са станали вечни. Това е медитацията. Когато човек влезе в този си визор, неговата си малка картинка, която вижда, той може да види единствено и само в себе си. Това е истината. Аз съм сигурен, че всички вие правите минимум 20 фотографии на ден. С това, този палец, или този палец, или този палец. Правите ги, но ги правите с лека ръка. И от това само вие губите. Защото фотографията, която правите, тя е отражението на света, който виждате, но това е вашия свят. Не моя, не неговия, не нейния и така нататък. Това е вашия свят. Това е света, който вие виждате по вашия креативен начин. Цялата тази креативност единствено може да ви помага, защото, както ви казах, сега в момента знаете за еди си кои акции, за Токио и за борсата и така нататък, но след 3 секунди, както ви казах, те вече няма да знаете нищо за тях. Те вече не са същите. И трябва да бъдете креативни. Трябва да не може да седите един час в една стая и да правите глупости. Може да снимате абсолютно навсякъде, абсолютно всяко нещо. Било то, независимо колко е малко, колко е миниатюрно, колко е колко е събрано в неговия си микросвят. Независимо колко е голямо. Както знаете, големината на нещата, дали това нещо е голямо или това е малко, е въпрос на собствените си размери в този момент. За мен това е нещо огромно. Обаче за тия хора, които за този кит, примерно, който са го налазили от всички страни, той не е чак толкова голям, защото могат да го обхванат. Създавайте истории. Интересни истории, сами за вас. Това го правим всеки ден. Просто за жалост не обръщаме внимание и не го правим за себе си, а го правим за някой друг. Ето там някой се снима в момента, защото бил тука. Той не го прави за себе си. Той го прави за хората, които не са тука, за да го видят.
правете го за себе си. Когато го правите за себе си, толкова по-качествено и толкова по-истинско става то. И когато то е истинско за вас, то ще бъде истинско и за всички останали. Всички останали ще му се зарадват на максимум. Ще го разберат, те ще разберат вашия свят. Ще разберат вашата медитация, как е преминала, какво се е случило и какво отпечатвате на останалите. И си правете селфита. Много е важно. Селфито в наши дни е изключително важно. Благодаря ви много.